38 или 108 човека загинали от COVID. А с COVID е много повече. И забележи, наскоро имаше един доклад, в който оценката беше, че за тези периоди от време, от март 2020 до май, когато е написан доклада 2022 година, са загубени общо 860 хиляди години живот в българите. Нещо повече. 2019 годината преди пандемията, средната възраст на българите беше 75,1 години. 2020 пада на 73,6, 2021 пада на 71,4. Това са минус 3,7 години. Това е ужасяващ здравен показател. Да. И последното, което ще цитирам, е, че ние сме на второ място в света по брой на жертвите от COVID. На първо място е Перу с 6483 жертви на 1 милион население. Ние сме на второ място в света с 5570 жертви на 1 милион население.